и международни програми на Агенцията по заетостта, госпожа Татяна Попова и госпожа Боряна Кашова. Заедно с тях днес ще имате възможност да се запознаете и да обсъдите множество от въпроси, които са свързани с стартирането на този етап, на този компонент от схемата за предприемчивите българи. Аз самата съм директор на регионална служба по заетостта в Пловдив. Приятно ми е да се представя пред вас. Казвам се Мария Георгиева. И ние заедно с бюрата по труда, които тук присъстват, също представители на бюрата по труда в Пловдивска област, ще продължим да даваме консултации, както по презентацията, която ще ни бъде предоставена от нашите колеги от Агенцията по заетостта, така и по други въпроси. Ще търсим заедно с вас отговорите и ще надявам се да продължим да работим заедно. Така че добре дошли и в бюрата по труда. Тъй като при осигуряването на информационния ден имахме така предварителна информация, че ще има около 100 човека, но тук вече виждам, че присъстват около 200 човека. Извинявам се за тези, които ще бъдат прави, но се надявам, че интересът е по-голям от ще бъде достатъчен, за да издържите и да зададете всички въпроси, които... Започна презентацията, са за ваше разположение за конкретни въпроси. Ако все пак искате няколко общи неща, презентацията е много голяма. Няма, предполагам, никой от вас да има търпение да изгледа и слуша до края. Предлагам да започнем така. Опитът до сега ни показва, че няма да успеем. Ако искате, мога да започна от началото и като ви свърши търпението да спрем. Ако искате, можем да рецитираме на основното. Значи, вие сте се запознали с всичко, което е на сайта. Аз съм тук, за да помогна на тези, които не са разбрали от това, което са прочели на сайта, да го разберат. Аз няма да измисля нещо ново, но няма да ви предоставя нова информация, тъй като тя е една за всички. Може да отива господина и стига да прекъсва. Не знам какво по-допълнително можем да ви предоставим от подробните насоки, които сме написали. Мога да ви разясня, ако нещо не сте разбрали или ако имате някакви конкретни въпроси. Ще се радвам да помогна. Точно така. Значи не е задължително присъствието, ако на някой случайно смята, че няма да е полезно. Не, за мен не е дълго, за мен е приемачно. Само за предприемчивите българите, като компонентите. Всички останали програми, заповядайте в агенцията на приемните дни, в бюрата по труда, колегите. Сега сме съгласни и започваме. Ще пропусна общите сайтове, които няма да ви запознавам, че ние сме договарящ орган, вие всичките знаете. Целите на схема. Само едно основно нещо ще кажа. За да може да кандидатствате по компонент 2, за който сме се събрали днес, трябва всеки един от вас да е преминал или през обучение, или през консултиране, или и през двете. Но присъствието и на двете не е задължително. Но задължително трябва да има от едното, от двете. Други. На мен ми казаха с висше икономическо образование препускам компонент 1. Пропускате обучение, задължително отивате на консултиране. Кога е това консултиране? Консултирането се подават заявленията в бюрата по труда и в момента. Там не искат да ги приемат. Пазарно град не приемат нищо в момента. Казват, чакайте, ние ще ви се обадим. Приемат. Не приемат. И 20 години имате заедно не приемат. Приемат. Както вие знаете, избрани са консултантските агенции. Има сигнал на въпросите, които да дадат. Ние по тези две сте направили достатъчно дълго, така че всички от вас да са тези програми да консултираме, да можете да се Дали ще стига ред до консултиране, значи нашия договор сключен с агенцията за заетостта и до август 2013 година. Сами знаете, че няма как от този обем подали заявление всички да се консултират в рамките на един месец. Извинявам се. Така, аз съм достатъчно гръмогласна. Така че всички ще бъдат включени в съответните графици.
То може би не е нужно, те не чуват. Значи в рамките на един месец няма как да тръгнат всичките консултации. 1760 е квотата за област Пловдив. Така. Всяко бюро по труда има определена квота и ние се съобразяваме с подалите заявления. Значи всеки месец, тук е и госпожа Георгиева, нали, подава се информация, подаваме графици и консултирането тече от май месец в област Пловдив. Това искам да кажа, че резултат от консултирането излиза бизнес план в работен вариант, но той трябва да бъде достатъчно добър за хората, които имат жизненоспособна идея, за да може в финансовата част, там където ние разработваме ОПР-ето, плана за паричния поток, плана за приходите и разходите, в голямата си част, ако хората желаят да кандидатстват и продължат в компонент 2, този бизнес план ще бъде част от тяхното кандидатстване. Те могат да ползват голямата си част, финансовата част, точно в бюджета, който в случая е много улеснен, защото там има и заключени колонки, вие ще кажете, и когато се превишат определени разходи, сигнално там се казва какво трябва да направите. Така че аз смятам, че този проект трябва да го изпълним, че той ще бъде успешен и с общи усилия, с ваши и наши, нали, така ще стигнем до компонент 2. Това искам да кажа. Аз смятам, че вие не сте запознат много добре с проекта и ви моля, ако разпространявате някакви неверни слухове, много да внимавате. Простете, искам да попитам, от коя дата започват консултациите, до коя дата? Искам срок, искам нещо конкретно. Искам просто квота и имагинерни неща. Искам дата и това. Предполагам и всички тук. Значи в агенцията даже не ви отговарят кой номер сте по списъка в зададената молба за консултиране. Чакайте да ви пратят писмо. Когато чакате, тогава ще ви дойде. А кога ще ви извикат пожара? И няма да ги питате много, защото са сърдат в агенцията. Да не ги разсърдят. Значи ние разучаваме периода на консултирането започна от февруари месец, когато ние подписахме договори с Агенция по заетостта и ще приключи август 2013. Това е нашия договор. Така че бъдете спокойни, тези, които са пожелали да бъдат консултирани, ще минат консултации. Обясних, че няма как всички наведнъж, защото се подава преди да се... Отговорът ми е категорично не. От момента, в който сте били включени в обучение или в консултиране, след което вие може веднага да регистрирате вашата фирма и веднага да започнете работа където пожелаете. Не е нужно да стоите безработни. Но отбелязвам, секунда само, ако вие приключите обучението или консултирането и регистрирате фирма, но тя не осъществява все още дейност, това не означава, че трябва да се отпишете от бюрата по труда. Чак когато сключите договор с нас или чак когато вашата фирма започне да упражнява дейност, да има дейност, да има печалби и разходи, тогава вие се отписвате от бюрото по труда. Но до този момент, ако решите да започнете работа, вие сте свободни да го направите. Що веднъж? Моля? Не, това е. Не отпадате от проекта. В момента, в който сте започнали преминаването на компонент 1, вие можете да започнете работа и да продължавате да работите дори по времето, дори да ви одобрите проектното предложение и да го изпълнявате примерно за 12 месеца, дори през този период вие може да продължавате да работите. Само това не трябва да пречи на изпълнението на дейностите. В момента, в който не подпишете договор. Затова нашият съвет по принцип към вас е, ако вашата фирма, когато я регистрирате, може да упражнява дейност и да има печалба, това е прекрасно, направете го. Но ако смятате, че имате нужда от нашите средства и не можете да започнете без тях, просто регистрирайте вашата фирма и не упражнявайте дейност, за да нямате разходи. Казвате, че може да последното регистрираме фирма, тя да има дейност и въпреки това да продължим с кандидатстването за отпускане на средства. Тази дейност е именно във връзка с този проект, с който искаме да кандидатстваме.
дали в момента, в който ни одобрен проекта, пак ще могат да ни бъдат отпуснати някакви средства, въпреки че ние вече сме инвестирали, имаме дейност, имаме печалба и така нататък. Да, ще може. Ще може. Само разходите, които направите преди изключването на договора за ваша сметка, но от тук нататък това, което заложите в проекта, за средства, които предвиждате след изключването на договора, те ще ви бъдат отпуснати. Значи е възможно да бъде одобрен проект, който вече е реализиран до някаква степен. Да, но е важно фирмата да е била създадена след като сте били включени в именно едно. Да, но може да реализирате дейност и то по тази дейност след ще бъде това ще бъде упоменато в самия проект, когато го подготвяме, че тази фирма е стартирала или кога си и така нататък. Да, стига преди това да сте стартирали и да може да го запишете проект предложение, запишете го. Няма. Това нито ще донесе, това по никакъв начин няма да повлияе на класирането. Това не искам да кажа. Както също така няма никакви, предварително да кажа, никакви отрасли, които се действат с някакви специални привилегии. Нито производство, нито услуги. Всички сте поставени пред абсолютно равни условия. Само да допълня, в документа, който сте публикували за въпроси и отговори, има специално записано, че в момента, в който регистрираме фирма, безработният губи правото си на обезщетение за безработица. Не е така и ще ви кажа защо. Защото вие всички знаете, предполагам, че по принцип, да, когато регистрирате фирма и упражнявате дейност, не е нужно да си плащате осигуровки и така нататък. Но в момента, в който вашата фирма вече има дейност, вие сте задължени, съответно вече не сте безработно лице, да си плащате осигуровки и така нататък. Просто там пише. Ами, аз понеже не съм се познала точно как стои въпрос от консултантските агенции, освен да помоля колежката да ми казвам реален случай от практиката. Да, разбирам, освен само защото ние бяхме готови с въпросния проект, още на 16-ти, когато приключи. Тя не беше отвори връченията и на 16-ти готови. Да, така и иначе, това настоящия момент не е. Първата сесия обаче ние загубихме едно огромно време, в което чакаме да си. Значи, имахме правилната информация, ние чакаме вече да регистрирали фирмата и проектът вече ще не това. Ние чакаме сега някой си. Значи, ако добре да ни изравнява с някакви хора и слушате добре, ще разберете, че проектът нямаше да бъде при нас и в този момент. Защото има сесии за предаване на проектни предложения. Първата сесия приключва на 16-ти, извинявам се, на 10 юли. Значи, всичките проекти, които вие подадете, ще се събират в областните бюра по труда до 10 юли. След което те всички заедно ще ги изпратят в София, ние ще сформираме изпълнителна комисия и чак тогава вашите предложения ще бъдат, независимо дали ще предадете днес вашето предложение или на 10 юли, то няма да стигне по-бързо при нас. Да, само че има входящ номер и след това се разглежда подходящ номер. Не е вярно. И как ще не е вярно, когато аз се занимавам с проекти от настъпните 10 години? Иначе, предложение се отваря, защото ще бъде класирано на първо или на последния. Това е какво значение. Дали комисията ще отвори вашето пакетче първо или последно? Няма значение. Не, повярвайте ми, обикновено съм секретар на ценителни комисии. Тогава тия ви държи са завършили още курса, какъв, то няма равен старт в заложите, няма. Може ли? Има ли в Пловдивската агенция подаден един проект? Към госпожата директно ясно. Две може би иска да кажа. Или два. Бизнес план. Бизнес план дали има пред. Как да не можете? Вие с какво да занимавате? Значи проектите се подават в областните бюра. Питаме на чисто лице колко пъти в агенцията ми се отговарят. Мен да се изкажа. Аз не съм журналист, аз питам вашите служителки. Кога да почнем да подаваме? Ние още не сме почнали да приемаме. Вие казвате, че има срок на 10 юли. Има ли до момента в Пловдивската агенция един подаден проект? Аз ще дойде и ще ви проверя. Ако ми кажете къде, ще дойде лично при вас. Значи при всички положения ви гарантирам, че ако някой ви е казал, че не може да ви бъде подаден прието проектно положение, това не е така. Аз оставам за думите си тук. Има ли някой от агенцията в Пловдивската да каже? Има или няма? Вижте, колеги, аз искам да ви помоля да вземем всички думата с дигане на ръка. Знам, че всички имате въпроси, а всички не можем да задаваме въпроси едновременно да отговаряме. И затова, нека просто ви помоля с дигане на ръка, аз ще ви предоставя микрофона, за да се зададете въпроси.